Това е. Аз те чувам. Ти чуваш ли ме? Чувам те, да. Чувам се. Само, че да. Чудя дали да не си сложа слушалките за всеки случай за по-стабилна връзка. Ами аз съм ги сложил, за да не връща микрофония голяма в момент само да го пусна. Между другото, вече сме на линия с теб. Вече сме на линия за тези, които ни гледат във Фейсбука. Аз съм ги сложил слушалките, за да не връща микрофона, разбираш ли? Да не връща, нали, да не хваща ехо от това, което ти ми говориш. Само за това съм с слушалки, не от някаква суета или нещо от рода. Така. Не, просто дали ще се подобри качеството, ако аз си сложа моите. Аз те чувам нормално, следя хората какво пишат в как се казва, в Фейсбук, нали, какво коментират. Добре. Ами да започнем по същество, само да видя дали те виждам нормално. Ако можеш малко да го, може би да го полегнеш малко, за да не ти реже горната част от главата, да не ти е. Ето така, да, супер. Така, Емо, здрасти, приятели. Здравей. Това е Емил Вълков от МКК, от Младежкия консервативен клуб. Логото се вижда отзад. Аз нямам лого, казах на Венци Мисов, че много искам отзад да има едни екрани и скролери, да се въртят едни световните информационни агенции и така нататък, но не съм пораснал още, нали, и затова нямам такива работи зад гърба си. Айде да го кажем така. Следа, пуснах преди малко, само секунда, е така ще го пусна, за да го видят хората отново. Даже може би, ако мога, ще го преместя себе си да се скрия. Ето така, за да се виждаш повече ти. В момента на екрана виждаме, не знам ти дали виждаш, виждаме прогнозните резултати. ВМРО има 6,6. Това означава, че ВМРО има към 16,30. Означава, че ВМРО изпраща един евродепутат. Да. Доколкото разбирам. И това най-вероятно ще бъде водача на листата. Имате ли някакви данни, Кристиан, вашия кандидат? Събрал ли е преференции, някакви екзит полови имате ли? И ако нямате, продължаваме нататък с разговора. Ами не, нямаме за преференции информация, защото е твърде рано да се каже. Те по принцип са последното нещо, което се броят в секциите. Да, разбира се. Тези от нас, които са били по комисии, като членове на комисии или наблюдатели в комисии, знаят, че като цяло преференциите е доста натоварващо в интерес на истината за членовете на комисията. Обикновено се оставя най-накрая, първо се преброяват бюлетините общо за самите партии и след това се минават още един път, за да се изчислят и самите преференции. Да. Надяваме се, заради дългия изборен ден, това да не се отрази на броенето на самите преференции. Така че първо ще видим и ще направим своя анализ за резултата, чисто преференциалния за кампанията на Кристиан. Добре, ако се окаже, че той е неблагоприятен, нали, под неблагоприятен аз разбирам резултат по-малък от очаквания от вас, не знам какъв сте очаквали, и недостатъчен, за да измести втория, да измести първия и да отиде Кристиан. Тогава ще оцените ли това като грешка? Не се заяждам, питам, нали, защото политиката е да си дадеш равносметка за случилото се с задна дата. И дали нямаше да е по-разумно, ако бяхте търсили някакъв друг вариант да наложите кандидата, нали, своя кандидат, примерно през инициативен комитет, нали, така че да видите реално своята тежест, защото тогава ще видите реално, а не през обща листа, в която ако аз отида да гласувам, ако сложа, нали, преференции и така нататък. Разбрали ми въпроса? Абсолютно, да. Ами, всъщност този ход не е в никакъв случай случайен. Той е основан първо на естествената логика, че защитавайки консервативни позиции, търсейки популяризирането на тези консервативни позиции сред хората и евентуално шанс за влизане в Европейския парламент, логично да стане през партия, която е член на европейските консерватори и реформисти. Единствената партия, член на ЕКР в България, е ВМРО. Тоест, това е напълно естествен процес. Само ще припомня, че Кристиан Шкварк беше един от организаторите на лекцията на професор Легутко, който е съпредседател на ЕКР тук в София преди няколко месеца, и контакта с ЕКР съответно е на едно доста прилично ниво. Тоест, това е напълно нормално и естествено да се търси опит Кристиан да защитава тези позиции и позициите, които платформа Консерватор развива от доста време насам, именно през представителство в ЕКР. Сега, ясно е, че конкретно Консерватор в една голяма степен читателите му са хора, които дълги години са за така речената стара десница,
И за много от тях е трудно да се преглътне подкрепата за Кристиан в партия, в листа на партия ВМРО. И съответно избора за тях със сигурност, особено тези, които са се чудили да ги подкрепят или не, е бил доста по-труден, отколкото при всеки друг вариант. Така че всъщност какъвто и да е резултата, ние ще можем да видим какво е едно ясно ядро, което подкрепя позицията на консерватор и до каква степен хора, които работят в платформата и са така отдали доста от времето си за това тази платформа да се развива, ще могат да продължат напред на следващите избори, например местни избори, да се кандидират за други позиции. Тоест, това всъщност какъв и да е резултата, ще бъде основата за продължаване напред в някаква форма и по някакъв начин евентуален неуспех на Кристиан. Mm-hmm. Никой от нас не се е заблуждавал, между другото, че шансовете са му огромни, едва ли не и гарантирани с малко работа. Не, изобщо не е така. Евентуален успех на Кристиан винаги е бил 90% от работа. Добре, кое ви раздаличи? Кое ви раздаличи идеологически от, примерно, ДСБ, която доскоро минаваше за тъмносиня, нали? Така наричаха преди година, 2-3, тъмносиня партия, което преведено на политическия речник би трябвало да означава така една много строго консервативна политическа партия. Кое ви отдалечи от нея? Ами, не толкова това, което е написано на хартия, а това, което се случва на практика. На хартия ДСБ продължава да е една сравнително консервативна организация, с която на пръв поглед не би трябвало да имаме сериозни различия по какъвто и било начин. Mm-hmm. Проблемът е двустранен. Първо, ДСБ с времето и с действията си сама се отдалечи от собствените си принципи и позиции. Голяма част от ръководството на ДСБ, за съжаление, споделя едни не просто либерални, да речем класическо-либерални позиции, с които ние да, в голяма степен бихме намерили съгласие за много неща, ами на практика започна защитава откровено ляво-либерални позиции. Не цялото ръководство на ДСБ и със сигурност не цялата партия, тя в основата си, аз убеден съм, хората и членовете на ДСБ продължават да са в голямата си част консервативно мислещи хора, но реалността, особено в контекста на настоящите избори, в контекста на настоящата коалиция, в която се намира ДСБ, с зелените или, не съм сигурен, зелено движение или са прекъсвани? Зелено движение вече са. Не знам дали са минали съдебна регистрация, но са зелено движение, такова решение са взели. Зелено движение, ще проявим уважение към тях, това е новото им име. Зелено движение, която е партия, която аз много уважавам, въпреки че фундаментално съм несъгласен с почти всичко, което предлагат. Уважавам, защото са принципни хора, които отстояват своите принципи, а не ги заменят, когато има удобно, с нещо друго. И другата партия, която е в коалицията в момента, Демократична България, партия Да България, която от самото си основаване отказва да се дефинира идеологически и прокарва някакви странни мантри, няма дясно, няма ляво, ние се борим с мафията. Не съм видял, честно казано, до ден днешен, моите представи за идеологическите позиции на Да България са единствено от позиции и коментари на техни активисти. Но партийни документи, които да изразяват ясна идеологическа линия, на практика няма. Аз даже спомням самото начало на създаването на Да България, имаше сериозни конфликти с част от учредителите, например някои по-религиозно настроените, по-консервативните учредители на тази партия, имаше и такива, които в момента не са там. Именно защото отказваха да се идентифицират по скалата ляво дясно или ако щете по квадрантите, ако са малко по-прецизни, знаете. Mm-hmm. И тази партия до ден днешен продължава да бъде идеологически недефинируема, но отделни кандидати, включително водещия им кандидат Стефан Тафков, заяви, че най-добре би се чувствал в АЛДЕ в Европейския парламент. И за мен това е, особено повтарям, в контекста на европейските избори, това за мен е абсолютно недопустимо. Добре, а като заговорихме за АЛДЕ, четох на тия дни беше новина. Аз и с Кристиан говорих малко, но все пак ми се иска с човек, който е, нали, далеч от... Нали, не си кандидат ти. Ти не си кандидат ти и можеш да говориш, може би, малко по-без да мислиш за това как се приеме
и вече изборите са приключили, да те попитам. Доколкото си спомням, имаше една така идея АЛДЕ да извади либералното от името си, не знам по каква причина. Моя въпрос към теб е, какво се случи с либералното? Моето лично разбиране е, че либералното, класическия либерализъм, е дясна политическа доктрина, която е много близка и с Киро Чуканов, примерно, с него се познавате, предполагам, че сте приятели, сме го обсъждали това нещо в контракоментар. Разликите между класическия либерализъм и консерватизма са много малки и засягат много тесен спектър от неща, нали, примерно. Та какво се случи напоследък с либералното, така че консерватори, консервативно мислещи хора бягат от него като дявол от тамян? Ами, това е, трябва да минем през един исторически преглед дълъг около 150 години, за да може да отговорим на този въпрос. Безспорно, класическия либерализъм в една голяма степен е нещо, с което един консервативно мислещ човек би могъл да намери огромно количество опорни точки. Аз самия дълго време определях себе си като класически либерал, преди да реприоритизирам някои неща по отношение на културна политика, демография, ключови такива въпроси, които като бях по-млад ми се струваха не толкова важни. В момента като човек, който в началото на един друг етап от живота си, всеки един смисъл, започва да ми се струва доста по-важно. Така че, за да не губим твърде много време да говорим за историческия преглед, ще кажем следно. Либерализма попадна по етапното влияние на интелектуални школи, франковската школа, френската либерална мисъл, поетапното олегяване на Демократическата партия в САЩ. Това са отделни такива моменти от тази история, но ключови моменти от тази история, която доведе до това, в момента либерализма да се отъждествява в най-добрия случай с умерено пазарни политики, но в социален смисъл изключително левичарски политики. Какво имаш предвид под левичарски политики в социален смисъл? Как да го кажа? Ще пак рискуваме да поемем в друга посока на разговор, която няма много пряка връзка с изборите, но съвсем накратко. Ексклузивен фокус върху мултикултурализъм, върху права на социални групи и социални категории, които членовете на тези социални категории, поради характера на това, че са членове на тези категории, им се предполага, че те трябва да имат специфични права, които ги отличават от останалите. Тоест тези колективните права като контрапункт на индивидуалните, личностните. Точно така. И добре, това е абсолютно извращение на либерализма като цяло, защото той е генезиса му е в хуманизма и в рационализма като фокус върху личността на човека по един нов начин, за разлика от примерно християнския прочит. Има разлики, но това е друга тема. В момента либерализма, заради това вече неомарксистския елемент тук, прочита за несправедливостта и това, че трябва да има компенсации за исторически несправедливости, ако щете, доведе до това да се създадат колективни права, но не в класическия марксистски вариант, в който са работниците срещу буржуазията, да речеме, ами в момента колективните права са хиляди, на хиляди малки колективи. Но моето разбиране стига до там, че тези права се дефинират през идеята за опресия, не знам дали се използва на български, за потисничеството. Тоест, нали, всяка една общност, сексуална, интелектуална, каквото и да било, нали, иска да черпи... Там речем те power structures, както ги наричате. Да. Power structures, които определят до каква степен един човек е по-привилегирован или по-малко привилегирован от друг човек. Извинявам се за объркването тук с думата. Между другото, един от кандидатите на Демократична България, госпожа или госпожица Мария Спирова, да, тя е класически неомарксист по убеждение, културен марксист, по-коректно. И казвам го с цялото си уважение към нея, не се опитвам да я обидя с това определение. Не знам дали тя би го приела, но е факт. Ако искате да се запознаете повече с подобен начин на мислене, запознайте се с това, което тя е писала във Facebook, статии, ще разберете точно за какво става дума и какъв е проблема с новия либерализъм, защото той не е либерален в същност. Добре, ще стигна. Значи Бернардо и Христо,
Ще стигна и до вашите въпроси. Иска ми се обаче да направя един малко по-плавен преход и да се върнем от темата за левия либерализъм, какъвто за мен безспорно съществува. Един бърз въпрос, не искам да те провокирам, но създай ли с не, знаеш ли, чувал ли си, питат ме, кой е Уилям Беверидж? Аз дали съм чувал? Да, въпрос към теб. Два пъти ми го пише. Не мога да се сети в момента. Добре, връщам се обратно на темата с моя въпрос. Значи, каква е класическата консервативна позиция по отношение на руския национализъм и дали съществува някакъв конфликт между идеята за руския национализъм и българския консерватизъм, българския национализъм? И постепенно ще стигна до въпроса за ВМРО, дали беше грешка, въпреки че от него тръгнахме, нали, но го задават втори път, явно не са чули хората. Но първо отношението на българските млади консерватори към руския национализъм. Ами, това, отношението към руския национализъм преди всичко трябва да се разглежда и то не само от консервативно мислещите хора, според мен от всеки мислещ човек, независимо от убеждение. Добре. Дори левите трябва да имат сериозна подготовка в тази плоскост, така е? По един изключително рационален начин. Да. Руският национализъм не е ново явление. То е директно продължение на цялото историческо развитие на Русия и на факта, че в Русия налагането на едно особена форма на патриотично възпитание съществува от 150 години, ако не и повече. Да. Така че той е естествен продукт първо на геополитическите фактори, които определят това какво поведение Русия трябва да има, ако иска да защитава своите позиции в света. От едни безспорни постижения в миналото, които не могат да им се търкат и на които се гради някаква национална гордост. Да. И естествено не може да се отрече, че той има експансионистичен характер. И поради този факт, от една страна, то е естествено явление, напълно нормално. Не можем да твърдим, че той е проявление на злото, както много хора твърдат. То е напълно естествено. Но от друга страна, от българска гледна точка, трябва да се разглежда с особено внимание, защото традиционно руската експанзия в Европа е една от основните посоки на руската експанзия към проливите. България е на пъти на тези проливи и Русия исторически не случайно се стремява към това да упражнява несъразмерно влияние в България спрямо всяко едно друго, което е възможно страна на някои от великите сили, в исторически смисъл говоря, върху българската политика. Напълно нормално един български патриот и националист, независимо от това какви емоционални така, привързаности може да има към Русия, които до някъде са нормални и разбираеми също, трябва да гледа с подозрение на руските действия спрямо България. Вчера разговарях с Драго Иванов, който е политически журналист и така, обсъждахме с него скандала Штрахе. Отразили се, два са въпросите, отразили се скандала според теб върху тези, Кристиан ги нарече не евроскептични, а еврореформистски консервативни и политически формации, дали се отрази? И втория въпрос е доколко е сериозен въпроса за България с руското икономическо, което в много от случаите е криминално влияние и интереси? И това са два въпроса. На първия няма да може да отговорим преди да излязат резултатите от държавите, които гласуват днес. Това са почти всички всъщност държави на членки на Европейския съюз. Така че, когато излязат резултатите за цяла Европа, ще може да видим кои политически семейства в крайна сметка са спечели или загубили. Най-вероятно това ще може да го видим утре. Не мисля, че в България този скандал беше особено популярна тема, всъщност, или нещо, което е повлияло на избирателите. Беше изолирана, да, от темите беше игнорирана почти изцяло, така е. Да, абсолютно. Но трябваше ли внимателно да следим нещата и за нас има ли нещо, което ние трябва да се извлечем като поука, българските политици и българските граждани, по отношение на това, че високо поставен австрийски политик се договаря да направи такива незаконни услуги, да го кажем, на руския бизнес, което означава криминални взаимоотношения. Да. Ами, сега, полуките, които българските политици ще си вземат от този скандал, най-вероятно ще са грешните полуки.
Да. Според мен подобен тип сделки се случват. За съжаление, видяхме не случайно скандала е в Австрия. Нали? То се случва, това навсякъде се случва. Надявам се просто службите всъщност да си вършат работата там, където му пробва националната сигурност. Това е най-важно. Mm-hmm. Това дали се случва, пак отново съвсем друго. Със сигурност този скандал ще повлияе много на Австрия. Сега, знаете, ние не се асоциираме с ФПО по никакъв начин. Да. Това е ФПО, партията на свободата на въпросния как се казва, Штрахе. За нас това е партия, която не отговаря на консервативните ценности. Те може би са националисти, но не са консерватори. Трудно може да се каже, че всъщност са десни. Докато господин Курц е много повече и много по-близо от профила на политика, който ние всъщност ценим и бихме искали да виждаме да има повече влияние в европейската политика. Добре. И наистина към края вече, защото съм ти обещал, че така няма да ти отнема повече от 20 до 30 минути. И с Кристиан говорихме, но ти да го така да доразвиеш, може би, неговите мисли за, как се казва, за Брекзит. Брекзит. Ето сега Тереза Мей подаде оставка, макар че още изпълнява, доколкото знам, нали, тази функция на министър-председател. Ще има ли Брекзит? Заговори са тия дни за евентуална възможност за нов референдум и отношението на така хората, които мислят като теб, споделят твоите възгледи към казуса с Брекзит и британските консерватори. Ами, преди всичко, според мен, Брекзит е една трагедия във всеки един смисъл на тази дума. И политическа трагедия, и трагедия за демокрацията, и трагедия за Европейския съюз. Mm-hmm. Британия е безспорно една много важна част от европейската цивилизация и е добре тази европейска цивилизация да се интегрира културно, най-малко толкова, и политически в една голяма степен. Това, че те напускат Европейския съюз, не е грешка на британския избирател. Е в голяма степен грешка на Европейския съюз. Това е една от причините, по които ние се надяваме Европейския съюз да бъде реформиран, да бъде върнат към основополагащите си принципи на свободен пазар, но все пак национален суверенитет на държавите. Ако това успеем да го направим, и разбира се, успеем все пак и да защитаваме общия ни интерес, mm-hmm. т.е. това е някакъв минимум, мисля, че Кристиан говори за тази визия с теб преди няколко дни. Ако успеем това да направим, може би Европейския съюз би бил привлекателен за Великобритания отново някъде в бъдеще. А защо е политическа трагедия? И защото, вижте, покрай Брекзит, видяхме в една пълнота до каква степен британската политика в момента е абсолютно неспособна да стигне до някакво адекватно решение. И то на едно много високо ниво става. Тук, да говорим за Брексит и за всичките неща, които се случват в последните две години и половина, ще трябва да си говорим 5 часа, така че спирам до тук. Да. И трагедия за демокрацията, защото британският народ не излезе от Европейския съюз на 29 март. Проведе онзи ден избори за Европейски парламент, което беше една политическа гротеска. И в момента се говори за провеждане на втори референдум, и то съвсем сериозно. Да. Това е тотално отхвърляне на фундаментите на демокрацията на практика. Не за друго, защото ако създадем прецедент, при който за едно политическо решение на референдум може след това да се предложи втори референдум, без да има ефект някакъв от първия референдум, това абсолютно безсмисля принципа на референдумите поначало. Той ги прави абсолютно лишени от смисъл. Факт е, между другото, че в британската правна уредба референдума всъщност няма задължителен характер. И британските политици, ако решат, в крайна сметка могат и да не го изпълнят. Това, разбира се, най-вероятно ще им коства политическите кариери. За мен е много от британските политици не случайно така, проведоха този абсолютен цирк, който гледат на последните две години, защото вътрешно не желаят да участват в излизането от Европейския съюз. И съм убеден, макар и да нямам достатъчно аргументи, с които да защита тази теза, но съм убеден, че това изобщо не е случайно. Така че предстои да видим какво ще стане. Добре. И абсолютно последният ми въпрос е... Ако трябва да посочиш най-големия проблем политически на България в момента, какъв е той?
О, не мога само един да посоча. Добре, група, изброй няколко проблема, примерно. Според мене, да, най-големият политически проблем на България, започва с нещо супер актуално в днешния ден, е ниската избирателна активност. Българина като цяло е доста апатичен към политическата система. Не, че няма право на тази оценка. Това със сигурност е оценка на състоянието на политическата ни система, но в крайна сметка участието в нея под една или друга форма, добра или лоша, тази система към момента е така уредена. Ако участваме в нея, имаме някакъв шанс да променим това, което не ни харесва. Така че за мен политическата апатия е доста сериозен проблем. От друга страна виждам и добри неща, но ти каза проблеми. Проблем е, че добрите неща може би са малко. Добре, окей. Okay. Ами хубаво, много ти благодаря за този разговор. Сега аз ще се върна сам, нали, на екрана, а пък ти, моля те, прекъсни разговора ти от своя страна, за да продължим нататък. Чао, благодаря ти. Вечер, желая на зрителите.